99 тук до мен е Powerboss, Хари Потър и как беше ти бе? Gaming Boss BG. И както виждате, днес играем Minecraft Pocket Edition в един съд. Извинявайте, тук има две женски, които тичат. Опа, чекайте, телефона ми падна. Чекайте бе, аз съм започнал. Не, на Крисмас съм се агент бос. Така днес ще се развиваме. В момента говори Powerboss. А не агент. Кой е? Абе! Води стиг. Ай, вече 2 дъх. Вля! Айде си, да се... Бла! Повер бесе! Тия! Отивай да ходим да се направим крафтинг тейбъл. Не се случи във времето, така че не се вижда нищо так. Мисля, че вие го виждате перфектно. Хари Потър прави нещо там. Здрасти. Аз си търся дърво. Сега тихо. Да се успокоя малко. Не взема да събирам нищо, че не виждам. Абе! Цигла! Където? Мислиме да кръстиме Лаура, ще ви каже как да кръстиме света. Той по принцип света е на агент бос БГ. И не знам, след малко ще ви кажем как, докато играем ще помислим как да бъдем и ще ви кажем. Да. Това по принцип вие на сървъра го измислихме. Те ще видят заглавието какъв има да им хареса клипове. Не би бе. Мислите за Иво иска да го тепи. Айде бе. Намери си дърво, ама не видим нищо. Чубим ли дървото изобщо? Да! Ние играем с версията 14.2. Да. Аре! Имам едно дърво! Ай, готово, сега правим. Не бе, не удари бе, аз правим тега на сърца. Да, добре. Ай, готово. Бе, тепа бе! Ехо! Кой тепа има? О, тива! Не бе, Влади бе! Не, то ми стана нещата. Дай, знам, ти е така... Нали знаеш, че не се казвам Водя Powerboss. Как ми вземаш такива? Интересно е тук. Не, дай се килваме, трябва да сме такова. Не, трябва да се килвам, поя. Когато пак ги имаме, защото се загубихме. Абе, Хари Потър, ти къде си? Добре, айде го. Айде, чупиме крафтинга. Дани, не ми ти го крафтинга, то си мой. Не бе, то е мой. Не ме удар бе. Ти да започнем PvP. Добре, кай. Аре си на агент бос. О, Джак of Lantern. Това го прати го морето. Я, тикви! Той носи маска веднага. Лорайт, къде е Хари Потър? Не знам. Потър е голямото. Както виждате, аз съм с маска. Не са Хелуин. Кой ме тепа, бе? Циганин. То тук е Иво. Абе, Крисмас. Чекай бе, не ме удари бе, човече. Аре, бе, Иво. Ама не удари мене, бе. Аре, си на Иво. А я нямам никакво оръжие. Но ми пука, я па имам. Да му дадем една кирка, който е доволен. Не, да му Тук бе, агент.
Не бе, аз да му дадем една пръчка, единствено. Ти тъпа кирка и се маха. Къде сте, бе? Хари Потър пита къде сме, стой сега. Търсете му името двамата. Потърси му го ти, я не мога, я не видим нищо. Камерата. Я намерих един Потър. Искаш? Тук сме, уей! Къде, бе? Хари Потър! Идвам, чакай ме. Абе, агент. Ела тука. Аз се пувам. Няма съм пред вас. Мати, че иска да не цепи с лъка. Гледай, къде се по планината, бе. Не ме удари, бе, Влади. Ето ме. Кой те въже, бе? Удари ме. Да си го върнеш. Добре. Пицо. Имаме си тук един глухчо. Гледай, Влади, те ме споруда, бе. Гледай го, бе. Я има нещо в час. Това е добре. Запаси. Не си малко... Не знам какво играм. ПВП ли? Обикновен Уордли. Не знам. Ще видим. Дали Skywars, не знам. Ай, си горе. Влади, не ме удари, бе. Гледай го то. Така. Агент бос. Лайсолин. Спартак! Да приключваме ли с този клип или още да играем? Аз ще да играем. Дай още малко и че спри. Айде още 5 минути. Пенчета, колко толкова? Това е моя. Къде сте, бе? Хайде. Тук намерих само един бос. Хари Потър, къде си? Ето го тук. Къде е? Погледни в моя монитор. Аха, окей, видя го. Ти си направо 6 плюс. 6 за 6. Айде. Айде ми кирката. Тук къде е агент? Ето и мапите ми за базики са пътят. Ей, кой му удара, бе? Да, аз ще я наприм да пак. Нека ми нема моята кирка. Върнах тия, бе. Къде е? У мен няма кирка. Те, У мене у мен няма кирка. агент про. Агент нуб. Ти си нуб. Абе! Гледай, бе. Вау! Къде ми управляват? Където? Агент. Power boss убил Олрайт. Ела, бе, агент. Ела, бе, ще ми избия, бе. Приключваме с клипа, айде. Оу, бъдната върна. Още 2 минути. Ела, бе, агент. Изпукам сега вече. Бъба. Защо, бе? Стига, бе, агент. Бъба, тай пота. Абе! Да приключваме. Приключваме с клипа. Още. Айде, бе. Айде, да не почва 15 минути. И... Това беше за този клип всичко. Малко обиди, PvP, да ме прости. Какво да ви кажем? И надявам се да ви е харесал клипа, ако е така. Харесайте го и се абонирайте за нашия канал. За Power Boss и за... Уолрайт 99. Това е клипа.